Ето сега Борка готви. Уважаеми зрители, добър вечер! Искам да ви кажа, че днес ще направим страхотен ориз с зеленчуци и ще го приготвим с много любов. Тук малко не ми се сказа добре. Да помагам ли? Не, няма нужда. Сега, лекичко запръжваме първата част, който лук. По принцип е хубаво да го направите с лук, но аз съм заменила... Чакай, някой чука, иди виж някой чука. Аз съм заменила лука да се чука. Когато леко се запържи тук тази част, усилваме аспиратора, защото започва да мириши на вкусни манджички. Добавяме гъбки, добавяме морковчета. Ето, драгите зрители могат да видят. И разбъркваме енергично, комуникативно и с много любов. Може да снимате тук камерата да покаже. Леле, колко вкусничко ще стане. Борка готви. Сега, малко солчица, понеже съм с диети. Щипка сол хималайска. Така, чистички са ми ръчички. Добре, че каза. Вкусно. Слушай, още Олю. Ориза обича да е мазен. Оператора да не се обажда. Че Не работим за холестерол. Ориза обича да е мазен. Ще бъде. Сложи още. Олю. Снимаш ли сега? Да. Не. Това да се отреже. Така. Сега ще измиеме оризчето, което също ще запържим лекичко, но тази запръшка няма да ви болят стомахчетата. После ще прибавим част от нашите любими поправчици. Ще включиш ли печката да се загрява? Да, това ще бъде тук на бавен огън, за да може да стане по-задушевно. На печката я включваме на... Какво беше бе? На 270. На 270. И тук на 270. А този вентилатор? Еми ти на печката с вентилатор. Добре. Акъл, нали готвиш? Готвя. Домакин. Печка май не си я ползвала. Втори път ми е. За втори път ни е. След малко ще направим вкусна баклавичка. Каква баклавичка му? Каква баклавичка? С фруктоза. Баклавичка, кексче, супичка и... Ау, то тук много вкусно стана. Май ще имаме късна вечера. Когато започне праснука да омеква, трябва да стане по принцип изчиста ли ориза? Не, аз ще се го изчистя. Сега се прехвърляме да изчистим, после ще добавим и маслинки. Сега тук спри камерата да не се вижда как се помоли. Тази седмица може да видите моите гостбички на cookingBarbara.com. След като сме добавили вече оризчето, сме добавили малко част от водичката, която после ще извира, понеже да ни залепне на тигач. Аз ще отворя така остата. Пак, я май. Стига да е, това е за така. За къде е това? За всякъде. И още олио сложиш, ще залепне така. няма да ми залепне, не ми се меси на работата. Тази седмица Бори Би е домакиня, чисти, готви, пере, грижи се за дома, за семейството, за децата, за коридора, за кооперацията, за кумшите, за всички. Маслините кога ли ги слагаш? Маслинките ще ги сложим накрая, благодаря за въпроса между другото, понеже маслинките са соленички и ще сложим още част от праслука, който ще остане отгоре като гарнитурка, добавен плюс поправките. Поправките няма да са много. Придавам и любов на моята вкусна гостбичка. Нямам дървена лъжица. И престилка нямам. И шапка на готвача нямам. Но да се надяваме, че косъм няма да падне. Така ми ударило едно вдъхновение и ми едно natural. Много ми е гочно. Моля камерата да се снеме тук какво се получава. Нещо много вкусно и специфично. Поздравявам всички зрители и слушатели и ценители на вкусните гостбички на cookingBarbara.com с песента на Лили Иванова Панаири. Това всичкото после ще го изчистим. Ще го приготвим. Тук нещо започна да се получава много вкусно. И Ути Бъчваров и Иван Звездев могат само, нали, да си скъсат дипломите. Защото Борка като почне да готви, няма спирачка. Тя със всичко е така. Утре Борка ще научим как да прави супа. Утре Борка ще направи супа. Борка не, че не знае как да направи супа. Просто не обича да прави супа, когато някой друг ти прави по-добре от нея. Ама Борка ще научим как да я прави така, както аз я правя. Борка ще научи всичко.
Борка ще влезе в света на кулинарията с много любов. Спираме ли го? Да, уважаеми зрители, след като вече сме готови, слагаме, ще ви издам моите подправки. Отгоре сме нарязали стръкче. Чакай малко. Тези са homemade подправки. Джоджанче, чудричка, малко черно пиперченце. Аз като ти бачвар отпочна. И щипка любов. Сега вече може да метнем нашата вкусна манджичка в нашата фурничка. Нямам ръкавица. Ето. Благодаря за вниманието.